We interrupt this program to bring you... Здравейте, драги зрители! Отново сме се събрали, за да обсъдим една изключително важна тема. Това колко е тъпо да слагате некролози на умрелите си близки хора, които са умряли преди 20 години. Разбирам, едно време се е слагал това на вратата, за да се покаже. Ако някой го търси този човек, за да разбере. Но това не означава, че трябва да го сложите на 5 квартала до вашия напред. Насякъде да го разлепяте. Това все едно е концерт, който не трябва да се изпусне. Най-малкото, което е, вие по този начин задържате близкия човек и не може да го пуснете да премине в другия свят или там, каквото се случва след като умрем. Трябва да се спре тази тенденция. Разбирам, че най-вече стари хора го правят и луди, и лелички, but please stop на спирката. Не ми е приятно да седна на спирката и да гледам за Иван, който е умрял преди 15 години. I don't give a fucking shit. Сложете си го на вратата, но се съмнявам, след като е умрял преди 15 години, някой все още да го търси. Друго, това с погребенията също е много егоистично. Да не пускате близкия си човек да си отиде с мир, а да ревете и да го теглите обратно и душата му да се чувства все едно е направил нещо лошо този човек, че си е заминал или му е дошло времето or whatever. Това дето ревете и събирате хора и ядете ориз и хвърляте пясък на ковчег, it's fucking awful. Слава Богу, вече измислят нови интересни неща за погребения, като капсули, в които да ни правят на дървета и затор и въобще, а не просто да си в кутия под земята. Значи, пак ме гледат нещо странно. Не разбирам какво странно има. Нещо не ми е наред ли? Това беше всичко за днес. Драги зрители, радвам се, че бяхте с мен и отново ще си говорим за важни теми. Сега отивам на строеж, за да се почувствам добре.